Уважаеми скъпи приятели, представете си следното. Събуждате се една сутрин и откривате, че нямате пари. И то не защото сте ги похарчили, не защото сте извършили престъпление, а защото някой е натиснал един едничък бутон. Няма съд, няма обвинение, няма никакво обяснение. Само празни банкови сметки. Това, приятели, не е сценарий от антиутопичен филм. Това се случва днес в Съединените щати през 2026 година. Името на човека е известният коментатор Скот Ритър. Той, както знаете, е бивш оръжейен инспектор на ООН и независим журналист. В продължение на 26 години той използва една и съща банка – Citizens Bank. На 13 януари 2026 година банката обаче едностранно прекратява отношенията си с него. Естествено, без предупреждение, без обяснение, без съдебно решение. Всички негови банкови сметки, разплащателни и спестовни, са занулени. Той е успешно дебанкиран. В съвременния свят дебанкирането означава пълно изключване от него. Без достъп до пари, без възможност за плащане на сметки, без дебитна карта, без финансова самоличност. Citizens Bank изпраща кратко писмо. В него се казва, че банката има право да закрие сметките по всяко време и не е длъжна да обяснява защо. Според доклад на Комисията по правосъдие към Камарата на представителите, това се нарича дебанкиране. Практика, при която банки закриват сметки на хора, определени като рискови, дори когато няма доказателства за престъпление. В случая на Скот Ритър няма обвинение, няма съдебно дело, няма присъда, но има политически контекст. През 2025 година Ритър пътува 3 пъти до Русия като независим журналист. Поради санкциите и липсата на достъп до западни банкови системи, той е принуден да носи винаги пари в брой, по $10 000 за всяко свое пътуване, напълно законно и декларирано. Тези действия обаче попадат в категорията подозрителна дейност според банковите регулации на САЩ. Това може да доведе до подаване на доклад за подозрителна дейност – SAR. Клиентът няма право да бъде уведомен. Вътрешен екип на Citizens Bank взема решение сметките на Ритър да бъдат закрити. Ритър твърди, че това е форма на икономическо наказание, приложено без съдебна процедура. И естествено това е така. Но историята не започва тук. От края на 90-те години Скот Ритър твърди, че е обект на постоянен натиск от американските служби. Разследвания, обиски, проверки. И естествено нито едно доказано престъпление. През 2024 година срещу него е свикано голямо жури, което дава на федералните власти пълен достъп до банковите му данни. И въпреки това няма обвинение. А вместо това натиск върху банката. Комисията по правосъдие вече е установила, че ФБР в някои случаи използва банки като неофициално продължение на правоприлагащите органи, като ги подтиква да подават доклади за подозрителна дейност без съдебен контрол. Скот Ритър, уважаеми приятели, днес не е в затвора, но е наказан. Наказан без присъда, без защита, без право на обжалване. Дебанкирането не оставя белезници по ръцете. Оставя единствено празни сметки и пълна зависимост. Това, приятели, е тихо оръжие. Чисто административно, ефективно и най-страшното е не това, че това се случва на Скот Ритър. Най-страшното е, че всеки от нас може да бъде обект на същото. Защото когато достъпът до пари се превърне в инструмент за наказание, когато банки започват да изпълняват функции на съдилища, а гражданите биват изключвани с натискане на бутон, тогава въпросът вече не е кой е следващият. Въпросът единствено е кой ще остане. За сега, приятели, от мен Георги Лазаров. До скоро.